Търговията на финансовите пазари, Форекс, FX, е един от малкото наистина сериозни онлайн бизнеси, които могат да бъдат започнати с сравнително скромен стартов капитал. И ето, стартирали сте най-после. Ура! Но защо толкова време след това все ви се струва, че тъпчете на едно място? Сменяли сте стратегии, индикатори, таймфреймове, а резултатът е все същият. Ту печалба, ту загуба и постоянното чувство, че нещо ви убягва. Повечето начинаещи, които се захващат с Форекс, бързо губят инвестираните пари и своя интерес към трейдинга. Не защото са некадърни, а защото никой не им е казал, че най-трудната част не е да научиш печеливша стратегия, а да се пребориш с самия себе си. В трейдинга има една стара истина, която никой не обича да признава на глас. Пазарът не ви наказва, той просто ви показва кой сте. Написах книгата "Неволята", трейдингът, който не всеки вижда, защото след 15 години пред мониторите и една мъчителна битка с коварния рак, осъзнах, че трейдингът не е просто професия, а и път към себепознание. Книгата ми е откровен разказ за философията на човешката целеустременост и холистичната пазарна психология. Разказ, който носи в себе си оптимизъм и мотивация за осъзнат успех. Това превръща книгата в универсално четиво и за хора, които търсят път към своето духовно усъвършенстване. Ако и вие сте стигнали до усещането, че трябва да престанете да се борите с пазара, а да започнете да го разбирате, моята книга е точно за вас. Тя може да ви спести безцелни лутания, нерви, разочарования и финансови загуби. Но стъпка по стъпка, увереността и резултатите ви ще растат, когато, вероятно и с помощта на тази книга, намерите своя собствен начин да работите успешно на Форекс пазарите. За читателите в България, електронната версия на книгата "Неволята", трейдингът, който не всеки вижда, е достъпна на уебсайт. Извън България можете да намерите книгата и в Google Play Books.